Много хубаво да има история. Форумът dibo.com има такава и то много добра. Ние си поставихме за цел да селектираме, да филтрираме тази 10 годишна история, която форума има и да извадиме в новата платформа само най-доброто. През последните месеци работихме по недостатъците на сайта. Отчетохме много пропуски и новата платформа работи по отстраняването им. Към настоящия момент сайта е посещаван месечно от 60 000 души и има над 7 000 регистрирани потребители на платформата. Като цяло dibo.com утвърди една добра практика да общуваме и да споделяме и да ангажираме вниманието на трети лица към това какво е то дизайн. Dibo има зад гърба си няколко национални конкурса и ежегодни участия в различни изложения. В сайта винаги е имало място за партньорство между дизайна и производителите. Амбициите на новата платформа са да даде едно реално отражение на това какво се случва в българския дизайн. Всеки потребител ще може да публикува новини, теми и информация в персоналния си профил. Dibo излезе от рамките на общуването само чрез интернет. Имахме свои работни срещи, имахме комуникация между производители и дизайнери, бяхме канени на различни форуми и платформи за обсъждане на бъдещето на България в областта на дизайна. За нас е важно да създадем усещане в клиентите, че този сайт дава отражение за нивото на дизайна в България. Ето защо е важно да се активират възможно най-много дизайнери, само така ще можем да дадем авторитет на професията. Естествено, сайта колкото и добър да беше през годините, колкото и да научихме, всички сме свидетели на това как Facebook и различни други модерни платформи изместват начина на общуване, начина на рекламиране, начина на правене на бизнес. И ние, основният екип на Dibo, си дадохме ясна сметка, че ако не направим нещо по въпроса, вероятно сайта в тази си форма, в която съществува, ще само са старите кадри на сайта. И така си поставихме новата амбициозна задача да изградиме модерна платформа, в която да подобриме всичко, което е липсвало до момента. Формирали сме няколко екипа, които да се грижат за популяризирането на сайта, селектирането на новините и проектите. Така дизайнерите ще имат за задача да качват добри проекти, а ние да ги популяризираме в най-голямата към момента социална мрежа за дизайнери. Новата визия на сайта естествено ще бъде дизайнерска. Ще подходиме много внимателно, ще потърсиме графично изражение на нашите идеи и графично изражение на всичко, което сайта ще притежава. Ще наблегнем изключително много на контакта между клиента и дизайнера, защото към днешна дата ние успяхме да утвърдим една добра комуникация, но само между дизайнери, която не ни стига и е изключително важно ние да засилим, за да може клиентите да се докоснат до тези 400 проектанта, които съществуват в платформата. Ще дадем възможност на младите дизайнери, организирайки ежегодни конкурси, те да получат възможност за изява, което се оказва в днешно време, че е най-важното нещо за един стартиращ млад дизайнер. Да има поле, в което да покаже на какво е способен и някой да го забележи. Занимавам се с продуктов дизайн вече доста години. Познавам историята на dibo.com, работил съм с дизайнери от сайта и към момента не знам по-подходящо място, където дизайнерите да се срещат с бизнеса и бизнеса да се среща с тях. Новата платформа ще позволи много лесно нашите клиенти да изберат своя дизайнер. Това е и нашата задача. Лесно и достъпно клиентите да изберат своят изпълнител на техните идеи. Ще изградиме модерна търсачка, която с различни критерии да може клиента бързо и лесно да филтрира подходящия изпълнител. Като производител често съм изпитвал трудности в проектирането и създаването на нашите модели. Dibo прави този процес по-лесен. Очаквам с нетърпение обновения сайт и промените в него. В началото на новата година се надяваме да ви изненадаме с нова платформа. Нека заедно да поработим за по-добрия авторитет на дизайна в България. Скоро!